Препоръките на Европейското дружество по педиатрична гастроентерология, хепатология и хранене са златният стандарт, който повечето съвременни педиатри в Европа и България следват. Те се фокусират върху научни доказателства, а не върху традиции. Кога да започнем? Времеви прозорец. Захранването трябва да започне не по-рано от 17-та седмица, началото на 4-тия месец и не по-късно от 26-та, началото на 6-тия. Защо тогава? Преди 17-та седмица храносмилателната и имунната система са твърде незрели. След 26-та седмица кърмата или млякото за кърмачета вече не са достатъчни, за да покрият нуждите на бебето от енергия и микроелементи, особено желязо. Въвеждане на плодове. Могат да се въвеждат през 24 до 48 часа. Ако бебето е приел тиква днес и няма видима реакция до утре по обяд, можете да добавите следващия компонент. Време за хранене. Препоръчително е да предлагате новия плод в предиобедните часове, за да имате целия ден за наблюдение на детето. Консистенция. За първите опити пюрето трябва да е напълно гладко. Можете да добавите малко кърма или мляко за кърмачета, за да направите вкуса по-познат. Ябълка. Това е класическият избор за начало. Тя е богата на фибри, пектин и се приема много добре от стомахчето. Подготовка. За първо пюре ябълката задължително се бели и преминава през топлинна обработка на пара или варене, докато умекне, след което се пасира. Круша. Крушата е отличен избор, особено ако бебето има склонност към запек. Тя е много нежна и сочна. Подготовка. Подобно на ябълката, първоначално се предлага готвена и пасирана до гладкост. Изберете добре озрял, но мек сорт. Банан. Бананът е изключително удобен, защото не изисква готвене. Той е енергиен източник и съдържа калий. Подготовка. Трябва да е много добре озрял, с малки кафяви точици по кората. Просто го намачкайте с вилица или пасирайте. Важно! При някои бебета бананът може да действа запичащо. Тиква. Въпреки че често я възприемаме като зеленчук, тя е прекрасен преходен вкус. Има естествена сладост и много фина текстура. Печена или варена на пара, тя става на изключително кремообразно пюре. Качество и контрол. Ако нямате възможност да приготвите плодови пюрета, доверете се на марки с доказано качество и строг контрол, произведени според съвременните тенденции за здравословно хранене и спазващи препоръките на СЗО.